проведена в сечке, вот и дошла осень, и не продолжавами излычивание нажива, продолжавами да излычивами темы, сверзаны с мрежевого предпринимательства. И днес ще разглядами с мой бизнес-партнер и друг Иванка Лазарова тема «Как ви умения са необходимы за мрежев предпринимач». И сега ще пока не, вот, и вас, то есть, ты продолжим с ней договорим, а вещи нас чуете и да, можете да се включите, можете задавать и вопросы, так она так. Здрави, Иванка! Здрави! Приятно да се чуем и на тази тема по повод бизнеса, защото това са много важни теми и те първа хората ще им предстои да търсят и да разглеждат за себе си нови възможности, защото идва точно така есента, лятото беше хубаво, почивка. А сега започва да напира въпроса с увеличаване на дохода и нашите включвания на живо ще бъдат много интересни за хората. Точно така, Иванка, точно така. Основа в това, що многі хора не разберат какво това мрежево предприемачество. Те мислят за него постар начин, что това е, така кажем, куфарна торговия или други неща, за това, что кога отпуснали, така кажем, мерки по форс-мажор, всички започнали някои от мрежовицы, кои не свиклись заработать в интернет-пространстве, естественно, започнали пак да предлагат свои продукты, да предлагат бизнес. Но времена се менят. Времена менят, и необходимо да сменишь умение или придобиваш новые умения все повече и повече. И по принципу всички мыслят, что мрежево предпринимательство това, да, какво, так кажем, серьезно в това има? А това много серьезен бизнес за това, что това не бизнес за один день, това не бизнес за один час. Мрежево предпринимательство – това основа на живот, на человек. И именно тази основа, кога ты изграждаш мрежево предпринимательство в интернет-пространстве, кога ты изграждаш мрежево предпринимательство в свой живот, все повече и повече ты развиваешься сам и развиваешь свою структуру и обучаешь на новые нешта. В данный момент аз все, что обучаемся на новые нешта, наречено чат-ботове. В Болгарии из общего чат-ботове как таковы няма. Има старые чат-ботове, которые присутствуют в Инстаграме през один ресурс, но много малко. И сегодня с вас ще именно говорим не за чат-ботове, естественно, за то, что аз процесс на обучавание на това, но виждам перспективы. Когда ты видишь перспективы, ты необходимо да знаешь, как ви умение да передобиваешь. Иванка, кажи на нас, на хора и на менцы, что как ви умение необходимы? Да, наистина, сега ще споделя според мен, нали, какви навици и какви умения какво да предприема един мрежов предприемач, но наистина искам да потвърдя първо, че към мрежовото предприемачество хора да се отнасят с едно пренебрежение, защото нямат информация, защото имат предишен и успешен опит с компании, които са им предлагали реално каталожна търговия. И които са им предлагали, значи тук каталозите, отивай по хората, раздавай каталозите и после попитай хората какво ще си поръчат. Това вече отдавна не работи. За съжаление, много от компаниите продължават да работят по този принцип, защото това е работило някога. И после се оказва, че имат недобри резултати или никакви резултати. Дори някои са на загуба, защото са закупили някаква продукция за себе си, понеже има такива компании, които имат минимална лична активност от задължителна такава някакви пакети и така нататък, които трябва да се правят всеки месец задължително. Независимо от това имат ли клиенти или нямат. Така че всъщност първия навик на мрежите предприемачи да се научи да търси информация. Първото нещо, което според мен е много важно, е да проучи компанията, с която мисля да работи и да я проучи много обстойно в интернет пространството. За наше голямо щастие всичко е в интернет.
И с извършването на няколко движения, целенасочени, може да се намери много хубава информация, а по-задълбоченото проучване също дава много добри резултати. И това е много добър навик не само за бизнеса, а изобщо за живота, защото без никакъв проблем бързо може да се отсява целият поток информационен, който излиза в търсачката. Това просто казвам, защото наскоро така се изумих от себе си, малко така се похваля, но наложи ми се да търся майстор за пералня и просто буквално за една минута си намерих такъв, който дори е в моя район и който дори е по най-бързия начин. Нали, тоест, имаше много, много страници, много сайтове, много неща, от които може човек да се лута с часове. Тоест, хората, които нямат такъв навик да търсят информация и да намират информация, се лутат и отделят много повече време за набавяне на информация. Втория навик, който е хубаво човек да придобива, когато се занимава с мрежово предприемачество, те са много навици. Предполагам, че ще ги озвучим един след друг и ти ще добавиш. Няма да спирам Аз подробно. прекъсна тук. Нещо мен не вържится, а навик и умение. Какво общо има с това мен? И изобщо, ти говориш, аз казал умение, ты говоришь навик. Това ли, можем да сложим знака на равенство или умение и навик са различни неща. От аз нещо не вдявам. Според мен, това е мое мнение, те се препокриват тези понятия вече. Умението е да можеш нещо. Да можеш да направиш нещо. А навика е да го правиш системно. Тоест, умението, което имаш, да го правиш системно. Това е вече навика. Когато искаме да придобиваме нови навици, говоря за навици конкретно, защото уменията са си умения. Всички много знаем, всички много можем, но не всички използваме тези знания и тези неща, които знаем, нали? Ги използваме и ги прилагаме на практика. Докато навикът е вече прилагането на тези умения в определена последователност и определена насоченост, защото ние имаме определена цел и вървим към тази цел. И използвайки уменията си, прилагайки тези умения, превръщайки ги в навици, това ни води до нашата цел. Ти Така? искаш да кажеш, що аз, да речем, мога да правя, имам умение, вече придобил, естествено, умение, благодаря на това, что необходимо да правиш видео в интернет-пространство. Я взимам умение да правя это, видео. Ти искаш да кажеш, что това вече стана мой навик? Да, за тебе е навик. А не ли навик това едно нещо, което ти правиш всеки ден, да речем, навик, да речем, сега приведу пример. Ако аз ставам сутринта и правим определенные техники за да върви ден хубаво, това навик за мен. Да. А умение, разбираш ли, кога правиш видео, това не навик, това умение. Да, обаче ти това умение, което имаш, ти можеш да го знаеш и да не го използваш, да не го правиш. Ако всеки ден имаш задача да себе си си задал навик, всеки ден да правиш лайф излъчвания на определено време, защото нашата аудитория има интерес, има какво да научи от нас и ние имаме желание да го правим, ако ние го правим всеки ден, това вече става един навик, в който ние използваме нашите умения. Защото аз също умея, например, да свиря на пиано. И какво като умея да свиря на пиано? Аз нямам навик всеки ден да свиря на пиано. Тоест, уменията са си умения. Нали, те се набавят и човек може да се научи, може да си ходи на курсове, може да се обучава онлайн. Въпросът е тези умения дали ги използва на практика и дали влизат в ежедневието му и в неговия разпорядък дня, нали, както се казва, т.е. в неговия лист с задачи за деня. И дали тези навици, полезни навици, които са нужни, водят до определени резултати, защото ние имаме цел да преследваме резултати. Тоест, не да ги преследваме, а да ги следваме. Ние не ги преследваме, следваме резултати. Резултати. Тоест, правильно аз разбрах, что умение, превырнутое в ежедневную практику, става навик. Да, точно така. О, Това искам да кажа. мерси за разъяснение, а то аз нещо бъркал нещата. Добре, много хубаво, повдигнахме този въпрос, защото предполагам и хората, които ни слушат по същия начин,
се чудят на умения. Навик, навик, умения се наредуват тези думи, какво се е, какво е общото и защо, какво е говорим въобще. Така, да преминем по-нататък. Следващия навик. Да. Умения, които след това превърнем навици, нали? Да, точно така. Следващото нещо, което е хубаво човек да се създаде като навик или изобщо като първо да го направи като умение. Първо като умение, нека да е умение, след това ще го превърнем в навик. Следващото нещо, което е да се научи на самодисциплина. Това вече е много дълбока тема и някога може да си поговорим конкретно на тази тема, но само дисциплината е много важна като навик за мрежовия предприемач. Първо трябва да получим определени умения, как ние да планираме действията си, как да спираме да правим определени неща, които ни разсейват. Как да си следваме целите, които сме си поставили за деня? Първо научаваме как, след това го превръщаме в навика, който ще ни върши прекрасна работа за нашия бизнес. Когато ние сме искаме да бъдем дисциплинирани, това не лесен вариант, ти правилно каза. И това ли означава, що ние задача наша да намерим такава мотивация вътре в себе си, да кара нас да самодисциплинираме. Да, това, точно. По принцип, много хора, именно липса на тя самодисциплина, и имам свой голям екип в бизнеса, много хора, на които необходимо, така кажем, всеки день на тях нечто договоришь или, така кажем, эвентуально мотивируешь, но твоя внешняя, внешняя мотивация, твоя не внешняя тема, но по принципу получается, что те не могут додисциплинировать себе. Да, речем, аз като бывший военный, нас свыкся с того, что меня научили в детский возраст, так, грубо сказано, да имам самодисциплина, да прави нечто, независимо от того, как стало, но тази самодисциплина тебя намалява с время. Из-за того, да. Ако ты не имеешь вытрашна мотивация определенно на определенные действия, то глава ты из общества няма да свершишь действия, кое на тебе необходимо, да будешь успешен. Да. Из-за того, повече много хора, много гулям процент хора в мрежево предпринимательство, хотя многие говорят, что тва ерунда и тва не, а так скажем, сигурно тугава, когато ты имаешь самодисциплина себе си. И тази самодисциплина у тебя постоянно върви заедно с теб. То есть ты... Искам да добавя, че външната мотивация върши чудесна работа за двата дена, външната мотивация, или на ежедневно начало, т.е. както примерно някой от компаниите, шефа и така нататък, той те мотивира с присъствието си, защото ти имаш определени задачи, нали? Например, и той ти казва какво стана, да свърши ли задачата, за днеска свърши ли, направи ли това, направи ли онова. Нали? Тоест, това е външната мотивация. В мрежовото предприемачество също има външна мотивация, защото има прекрасни мотиватори. И ние имаме нужда от такива от време на време и даже не от време на време, малко, които ни дават по-голям заряд, които са хора, които имат голям опит, които са постигнали нещо, които са направили, са помогнали на други хора да бъдат мотивирани и да намират вътрешната си мотивация. Тоест, ние имаме нужда от външна мотивация, но само с нея не става. Трябва да има и важно е да има и вътрешна мотивация. И сега ще издадем тук с САЩ един много елементарен метод. Много. Аз бих ви предложила да си напишете на едно лище с големи букви и да го закачите на всяка една, на няколко къща. Навсякъде в стаята, където сте, докато не се научите, разбирате ли, да пишете, трябва ли ми на мен това? С една голяма питанка и когато правим нещо, да си зададем въпроса, трябва ли ми на мен това? Искам ли? Нали, не само доискам. Или за какво ми трябва това? Вече ще формулирате въпроса по ваш си вътрешен, нали, нещо, което да ви събужда. И когато искате да направите, например, някаква хубава умна публикация в интернет пространството
започват най-различни фактори, странични, които телефона се обадил, някои децата или не знам какво, или пък чакай сега ще направя или какво са, т.е. отвличащи фактори, които ни пречат ни да свършим тази задача. Тоест, в този случай може да се напише на този лист с големи букви това, което правя, води до желаната цел. Може и така да се зададе такъв Да, въпрос. това като ти сега казала интересна дума, която искам. Так вот, мое личное мнение, това мое личное мнение, никакие психологи не говорят за това. Даже. Мое личное мнение, что искам и желая, има различна посока. Искам и желая, има различна действие. Когда человек говорит искам, то говорит всякий день искам. Искам нечто, нечто не правит. За какво? За това, что искам, това сама дума не предизвика действия. А вот желая выразана за важно. За то, что желание, това е важно. И когда человек говорит желая, означало, что за него важно. Ты забележи, что хора, с куга не с хора разговариваем, не всеки говорит желая. Желая говорит много рядко, куга-то вече наистина, человека, за человека това важно. А всички поголовно говорят искам. И това общество нормально. И искат всички, но не правят... Точно така, точно така, точно така. И нали вече тук, ако погледнем и по-задълбоко в нашите консултации, които провеждам с Александър, с всеки един от хората, които ни слушат, може да се запишат на безплатна консултация и да обсъдим точно как думите, които ние изговаряме, влияят на нашия успех и на нашия просперитет и нашето благополучие. Защото и това е много важно. Всяка една дума, която имаме в речника си и която ни пречи. И аз дори усещам, това не е еднократен процес, хоп, изтрил се и някак не съществува тази дума. Да. А понякога ние, когато ние следим за речта си, това също е хубав навик, да следиш речта си, след като стигнахме до следващия навик, да следиш речта си, какви думи използваш и как се изразяваш. Дали тези думи са предимно изречения с негативен оттенък или с положителен. По какъв начин, т.е. как ние говорим, какво говорим, какви думи, как звучи нашата реч, какви са нашите жестове, докато говорим, нали въртим нещо, нали се притесняваме, почесваме се. Това също, т.е. един много хубав самоконтрол. Това също са определени умения, които човек отработва и те стават вече навик. Навика, вече ние, за който говорим, всъщност е контрол над себе си и контрол над речта си. Иван на нас подсказва, казана дума, хвърлен камък. Вот. Точно така, точно така. Много хубава поговорка българска. Между другото, сега ще спомням един бизнес тренер, беше разказвал, че в различни държави, когато отива в различните държави, той не знае езика тази държава. Той говори предимно на английски и има преводач. Но когато той минава през катище, се разхожда някъде или в залата, когато влиза, преди да влезе на лекцията си, той слуша хората какво говорят, как на тяхния си език. И оказва се, че във всяка държава има различни думи, които се използват много често от хората. И тези думи той се е поставил задача да ги фиксира какви са и да проучи какви са. Сега спомням се за турски език, че се чуваше много, той беше споделил, че се чува много думичката чок. Много, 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 много. Т.е. чок, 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 нали се почува нали, много, много често. В България, познайте каква думичка се чува най-често? Няма. А, сега, да. И направете си сега извода. Как българите и как ние можем да бъдем успешни, ако в нашия език, в нашия речник постоянно звучи от нашата уста излиза думичката няма. Не има, няма. Искам всички да се замислят и да си направят анализ именно на речта си, какви думи използват. И естествено, нали, ако казваш това е лошо, това е... Даже не искам да ги казвам тези думи, нали, тези с негативния, нали. Или пък казват адски хубаво, как може да е адски хубаво, нали? Може да кажеш много хубаво, прекрасно, нали, но това са просто, това са неща, които ще говорим да дай следващия навик. Да, а то ние сега се убежим подалеч.
Наша задача днес не рассказывать, не раскрывать темы за всяко, как говорится, умение или навык, за то, что ако започнем да раскрываем, на нас няма да стигне време, тази, кое тук има бичи-бичи, на нас няма да стигне. Затова ние така отбелязваме, откриваме, приоткриваме малко, ако искат, идват на консултацию, ако искат, не идват на консультацию, гледат други лайфови, къде ние бавно, Постепенно сложно, ще разказваме по нещо. на година, да, постараемся да раскрием всички нюансы на тези умения, за кои сега говорим. Вот. И следующее умение. А следующее умение, вот скажу, что как во мысли. Умение сега много важно, това человек, кой започет заниматься с врежем предпринимательства, да има компьютерная грамотность. И тука много смешки. Мой сын, IT-специалист, и той говорит, ты знаешь, компьютерная грамотность не това, как вот ты мыслишь. За какого? За то, что аз компьютерная грамотность слага многие нешта, кое научил. А то аз научил многие нешта, това означало, как да работаешь с лендинг-пейджами, как работаешь с Facebook, и така нататък, така нататък. Това многие нешта, това не компьютерная. Но элементарно компьютерная грамотность необходима, да, зная человек тези неща. Ако той не знает, то не лестно да современный свят да започне да заниматься с мережевого предпринимательства. Куга человек говорит на мен в интервью, что той не познала и не может доработать на компьютер, а просто говорю, сори, ве просто на днешний день ве не за наш бизнес, за то, что утилите да научите компьютер, элементарно нешта, среди того, с вас можем да вести бизнес. То есть наша задача да не собираем всички бизнес. И мыслят, что като минулые години, и там многие другие компании собирают свой бизнес, всички независимо, как его правят. То есть, элате, всички станут богаты. Не такое. Могут доказать, что това не является, по моему мнению, истиной из-за того, что в тот бизнес происходит хора, кои-то могут да се развиват. О, умение да се развиваш и умение да грижиш за свое обучение. Умение да намериш това, какво на тебе важно в данный момент, което ты можешь да научишь и да приложишь веднага в свой бизнес. Да, из-за того, тези навыцы, а именно компьютерная грамотность, навыцы в работе с многими программами в интернет-пространстве, ну, това придобиванные, как говорим, умения, това не обучаваме на това, но когато человек вече има поне разбиране за тези неща, то есть, какво това компьютер, какво электронная почта, какво това социальные мрежи, как ты работаешь с картинки, поне элементарные неща, не говорю, что профессионал на фотошоп, а Тези элементарные. знания се обогатяват постепенно човек, когато иска да и желая да се научи, тогава постепенно той разширява тези знания. Не става въпрос да минеш един курс, специално да минаваш някакъв курс. Всичко става по време на всичко на практика. Трябва нещо да се направи, търси се начин как да се направи. Така че това са много, много полезни качества, които може нали, човек да. Да, и тут как раз выражается това, за какого-то говоря, умение да тырсишь. За то, что когда ты нечто не умеешь, задача да имаешь умение да тырсишь не штата и да намеришь това, как оно тебе треба. Вот от сега изучал чат-бота, я с намером това, как оно мне треба по различным нюансам. Естественно, общество изменило обучение при специалист и миллионер, кое-то дава обучение за чат-боты в современный свят, а именно сега в данный момент. Вот, има определен ресурс, кое-то обхваща тези неща. Ну, за това ще говорим, естественно, не днес, а не жалами с умения. Как ви още умения, Иванка, ты не знаешь? Комуникация. Умението да общуваш с другите хора, не само за бизнеса, а изобщо в живота си, с окръжение, с всички хора. Да умееш да изслушваш, да чуваш какво ти се говори, да намираш какво иска да те попитат, когато ти възразяват, защото това е най-честата реакция на хората, когато те нямат информация, да кажа, а не, не, това не е, не. Или това е глупост, или това не е така. И така. Тоест, когато човек няма нужната информация, първата му реакция защита е да отрече. След което почва да слуша. Ето такъв пример ще дам конкретно за
този повод. Ако аз сега кажа, че Земята е квадратна, 98% от хората, които ни слушат, ще кажат, не е вярно, отдавна е доказано, че Земята е кръгла. Но ако аз започна след това да давам определени доводи, нали, и да показвам, че всъщност, нали, възможно е тази Земя да е квадратна, хората тогава ще започнат да слушат малко по-внимателно и в края на моето изучение, ако аз използвам правилните знания по определен начин, мога да покажа, че с факти, с гаранции, че Земята е квадратна. Да. Искам, сега се връщам към това, първата реакция за човека е да отрече. И по същия начин, когато човек, за човека е нещо ново, е при повечето хора, ми казвам при всички, при повечето хора се случва това от отлъскване, отлъскване, нали, първо да каже не, не, а след което да изслуша информацията. Така сме устроени. И ние, ако имаме това нещо като знание предвид, ние можем да не реагираме остро на съответното разрешение на тази човек среща и няма значение дали става въпрос за бизнес или за ежедневието и в живота. Също така, психологията на човека трябва, как да кажа, всеки човек е различен. А ние винаги се стараем да направим така, че човека отсреща да прилича на нас. Тоест, ние не го приемаме такъв какъвто е, а се опитваме първо да го променим според нашите шаблони и нашите представи. И оттам идва сблъска между хората. Затова, ако знаем тези неща и ги използваме в бизнеса си, няма да имаме, т.е. ще избягваме конфликтни ситуации, ще можем да изложим нашето предложение по максимално ефективен начин с хората, ако ние умеем и да изслушаме и да чуваме какво ни се говори, да търсим всъщност скритите въпроси, скритите страхове, защото хората се управляват много от страховете си, от неуспешните си опити преди това. Така че умението да комуникираш с хората, това е една голяма област, в която ние също можем да направим отделен лайф и да говорим за нея. Но когато човек започне да се обучава в тази насока и започне да вижда тези, по-подробно да разгледа тези нюанси, когато той общува в хората, той придобива комуникационни навици да общува ефективно. Да, или по-просто кажем, что една от сильные основы на коммуникации, това умение да слушаешь. Да. За това, что могу да кажа пак свое мнение, что умение да слушаешь, с това започва правильно, неправильно, няма правильно и неправильно, с това започва перфектна коммуникация. То есть результативна коммуникация започва от умения да слушаешь. И за това, това също умение, което човек научава и ние естествено помагаме на човек да научи тези умения. А има още много умения в мрежово предприемачество. Човек май, кога пристига мрежово предприемачество, негова задача да научи много неща и да предаде умения. И постановка на цели, и самомотивация, и това е една цяла вселена. Каза, от знания, от опитност, която ще придобие, когато дойде в тази система. И всъщност самият човек става по-добра версия на себе си. Защото той развива тези качества, става експерт в някаква област, защото имаме такива теми, които са ни по-близки на сърцето, на душата. Ето, на мен за комуникацията, за ефективната комуникация, на мен ми е много близка. И аз винаги съм търсила и продължавам да търся информация, да подобрявам, да разширявам тези знания и своята експертност в тази област. Така че, когато един човек влиза в системата на мрежовото предприемачество, той получава много бонуси, освен бизнеса конкретно, получава един огромен пакет от бонуси, от бонуси, които са нематериални, но тези нематериални бонуси пък водят до материални нали, резултати. Така че всичкото е свързано и аз лично смятам, че мрежовото предприемачество е един много добър вариант за развитие и за постигане на много хубави резултати. Да, човек, кога пристига мрежово предприемачество, започва да придобива нови и нови умения и в резултат той само се развива.
То есть той развива себе си, развива свои экипы, естественно, желаешь ти хора, които желает да се развиват и да вървят напред. И мога да кажа, что мрежа предпринимательства, това една система, коя дава возможность, и не сама возможность, а просто дава знания и умения за широкое развитие на человек, а именно, как раз обичам договоря, тувая крик на баланса. Крик на баланса на живота. И я за това и провеждам консультации, провеждам по мрежево предпринимательство, и за това мрежево предпринимательство провеждам про интернет-маркетинг, а за развитие крик на баланс, крик на баланса на живота, това именно тизинища, за то, что хора по принципу свыклись за крик на баланса на живота по малка така объем, целенасочено, как говорим, гледат само одни части. А тук они гледами комплексно и подходами комплекса. И наша компания, с которой они сотрудничаем, получаем удовольствие в этой компании за то, что тебя винаги дава на хора возможность да се развиват, дават обучение суперские, които на нас предлагат, дават сега ще быть подвиждане на итоги в интернет-пространство, то есть так как не можем по форс-мажорной обстоятельству собираться 5000 человек на одно место и така нататък, то сега провеждаться много хубо компания вече праве, провеждаться отдельно в интернет пространство за Европа, за Россия, там за Азия и така нататък, класичку подвиждане на итоги, праздничный, так скажем, день, в който ты можешь да поглядеть, сколько кого успел да направи, там поделятся хора именно свои черешки на тортах, благодаря на които ты успел от бизнеса. Именно това се развива човек в мрежево предпринимателство. Естественно, другие компании все, что някои имат някои неща от това, но могу да кажа, что мое мнение, что ние, кога влизаме в мрежево предпринимателство, ние ставаме эксперты. Естественно, избираем экспертность в определенно, как ты каза, направление, но... Может, и не попробуем. Да, но не можем, и многие другие нечто. Не можем, да, не будем эксперты, да, чем в правильне на то есть правильне снимки на фотошоп. Можем, нет, да, не будем эксперты, но не можем дополнить фотошоп и научили, и научавами хора. Не можем, да, будем эксперты, да, чем в правильне на видео, которое эксперты ведь правят. А справе виде, ну, нас не эксперт в праве, не на виде. Ну, а справе виде, а праве нести, праве мелафи, това не экспертно. Но не имами другие экспертные ништа, но а това не умеем. То есть, това, как ты сказала, не у нас вече навицы, които не придобили благодаря именно на тоз бизнес, благодаря на бренджево предпринимательство. А человек, който утила на работу, то и оставаться много в узкой позиции. И на него, естественно, ако той има голямо желание, голямо важность за себя, да се развива в другие направления, то это праве. И подарит новые умения. Но то есть все одно оставаться в такого планка, това работа. То есть идти на работу и решиться от работы, но след това не стига на него никакого время да праве саморазвития. А в субботу неделя, почивка, семейство, различные нечто, какое-то необходимо, да, обгрыжешь семейство, и в результате время утечет. За то, что дока ты стигнешь до работы, дока ты вырнешься от работы, и так надо. В результате получается, что человек живее по определенно узкая колея в РВИ. Тясно. Да, тясно колея в РВИ, и не может, не за то, что не может, а просто нямат возможность да все расширить этого нечто. Естественно, какой-то, как сказал, за него важно с гулими усилия в прилагане. А при нас, когда они занимаются с мрежевым предпринимательством, това стало легко, това стало ежедневно, и ежедневие дало возможность за наше развитие, за то, что не в график свой ежедневный не определишь, как его правишь именно. Только ты саморазвиваешься, только добавишь другие знания и так далее, только правишь действия, какую-то вещь, и имаешь какой-то навык, и имаешь какое-то умение. То есть всичко това возможно. И за това предлагам днес да завершим наше за умение, да, потому что не да, уже много договорен, а время вырви. И само да кажу, че ние сме засегнали само една част. Това не е пълно информация за навиците на мрежови предприемач. Това са само нашите, така, да кажем, насоки, които, ние, които смятаме в момента, че това са едни от най-полезните и най-
интересните, най-необходимите като качества, така че те първо предстои да развиваме тази тема, но Да, ние днес говорили именно за умения и навыки, които необходимы, когда человек идет в мрежу предпринимательства, то есть основы, начало, с какого человека. Да, в начало, да. Да, в начало, и эти навыки той может да придоби, может да научи, да придоби умения, да станут на него два навык, и так она так, ну, в начальный этап, за то, что по нататочный этап много, так окажу гулям. Затова, така кажем, колко ти намираш се в режу предприниматься, толко ти необходимо постоянно... Да се развиваш, да се развиваш постоянно, да. Така няма развитие, няма успех, нали, Иван? Така е, така е. И така, пожелаваме на всички приятен ден, пожелаваме успехи в свой живот, пожелаваме вам всички, на всички здравия, независимо, мрежово прививаться или нет. Главное, что не всички да будем здравы и счастливы. Вот, да, и получаваме от живота радость, радость, счастье, счастье. Пожелаваме на вас всички това. Очаквайте наши включения с Иванка по нотатах. Нечто говорим за различные темы, за различные нечто. Надеемся, что они на вас бяхнут полезны. Ако беше полезны, ако не беше полезны на вас, напишите на нас в комментарь, какво ваше мнение за наше... Да. За нас е много полезно и много сме благодарни за това да получим обратна връзка. Понеже, да не знаете, че всеки... За нас това е интересно, това е важно, това е полезно и искаме да получим обратна връзка от вас. Би било хубаво всъщност да получим обратна връзка от вас, дали това е било полезно и важно и за вас. Да, и запомните, драги наши хора, които гледат нас, запомните, кога не питаш, не получаваш отговор. И това намного също едно, един навик вече, конкретен навик, да питаш, да задаваш въпрос, да получиш отговор. За то, что понякога става, а ты на мен това не говорил, а ты питал. Точно така също. А ты питал. За то, что ние с теб вече експерти, ние с теб на много години правим този бизнес успешно. И, соответственно, у нас много информации, с коя можем да се споделим. И желаем да споделим с това. Желаем. Да, необходимо вопросы, необходимо дадут на нас малку тема, и на тугава не на тега, пошироко да разгрыми мне. Так что пишите в комментарии свои желания, свои темы, нечто именно, что говорим по вашей теме, какую-то вас интересует. Даже пишите, как вам интересно в интернет-маркетинг, как вас интересует, как вина вини има и так далее. То есть всички вопросы, които вие зададите, на всички вопросы не с Иванка ще отговорим. А от тук нататък това става за нас умение и навик да провеждаме тези лайфове. А сега говорим на всички довиждания. Чао, чао. Довиждане и хубав и успешен ден.